Ден след траура в Царево търсим отговора на въпроса: природата или човека носи основната вина за бедствието, на което станахме свидетели всички. Въпросът може да изглежда общ, но не е, защото срещу първото природата сме безсилни, докато срещу второто можем да вземем някакви мерки. Сега каним в студиото, макар и дистанционно, климатолога Валентин Симеонов. Здравейте! Здравейте! Как отговаряте вие на този въпрос? Ами, до голяма степен това е човешко дело, защото климатичните промени в крайна сметка, които до голяма степен са виновни за това, са човешко дело. Те са виновни за екстремните валежи, но катастрофалните наводнения вече са чисто човешко дело, защото тук е проявено неразбиране. Както чух от преди говорившия от депутат от БСП, да. БСП, който потвърди слуховете, че там има затрупани дерета, които са естествени. Канали за отводняване. Освен това, през застрояването, то навсякъде е проблем, не само у нас, защото блокира пътя на дъждовната вода към почвата, където част от нея може да бъде погълната. Изсичането на горите също спомага за забавяне на тези процеси. Но трябва да си... познавате ли, господин Симеонов, вие познавате ли региона? От преди много години. Не съм ходил много отдавна там. Така че не мога да кажа, че го познавам. Може би с Google мога да кажа нещо. Но мога да кажа за причините за валежите, които също до голяма степен се дължат на... Слушам ви, да. Какви са причините да се извали толкова много за толкова кратко време и в крайна сметка да не бъдем предупредени, защото това, което беше съобщено, че кодът е оранжев. На мен не ми прилича на оранжев този код от над 300 литра на квадратен метър. Червен. Моля? Той е много червен, той е близо до половината от годишните валежи. Така каква е причината за тези валежи и защо не бяхме сигнализирани своевременно? Ами, вижте сега, причините са екстремните явления нарастват както по сила, честота навсякъде. И наводнението в България беше сравнително слабо, ако сравним с това в Гърция, дори в Испания, което беше по същото време и беше причинено от същите причини. Едната от тях е блокиране на нормалното движение от запад на изток на циклони и антициклони, което доведе до стабилно време и ние попаднахме в зона сам с циклон, в който преобладават валежи. Но тук има един друг момент, който се дължи изцяло на климатичните промени. Високата температура на водата в Средиземно море и до някъде и в Черно море. Надминаха се много рекорди. А горещата вода улеснява изпарението, т.е. получаваме много влага във въздуха, която благодарение на високите температури на въздуха може да бъде поем. Това е горивото. Това, всичкото това нещо не се ли знае? То не е ли ясно за вас, хората, които се занимавате с климата и с промените в климата? Не, тези неща са ясни, но не е толкова лесно да бъдат предвидени много точно, защото участват много параметри и кратковременното предвиждане е доста сложно. Но Европейският център за средносрочни прогнози има доста добри прогнози в този случай. Но тук ще се върна и на други въпроси за това как се справяме с тези наводнения. Мога да кажа, че не само в България, за съжаление, почти няма държава, която да е готова да се справи с тези. Само да ви напомня за наводненията в Германия. Не знам дали чухте интервюта на министъра на екологията, прощавайте. Не знам дали чухте интервюто на министъра на екологията вчера по Нова телевизия в сутрешния ни блок. Той каза, че това, на което сме свидетели, всъщност тепърва предстои повече и по-често. И ние не сме готови, защото нямаме необходимата инфраструктура. Съгласен ли сте? Напълно съм съгласен и доколкото знам, той активно работи да се вземат мерки за превенции, защото те първо не са много лесни и не зависи само от министъра на екологията. Тук трябва да се включат много министерства на земеделието, горите. Тук ще вметна, че опазването на горите, особено следващата година, ще е много важно, защото в момента се наблюдава един глобален процес,
който се нарича Южно колебание Ел Ниньо, и се състои от две фази. В първата фаза, която отмина и която беше необичайно дълго, пак следствие от климатичните промени, глобалните температури бяха по-ниски от обичайните. И въпреки това, имаше много високи температури в много части на света. В Турция имахме близо 50 градуса. А сега влизаме в другата фаза, която е горещата фаза Ел Ниньо. Тоест, в близките 12-18 месеца се очаква глобалните температури да нараснат. Това ще доведе до увеличаване на екстремните явления. И тук особено притеснително са горещите вълни, защото може да се очакват горещи вълни. И, добре. И освен това може да се засили опасността от пожари. Ние трябва да опазим на всяка цена гората, защото от нея зависи водоснабдяването. Благодаря ви, господин Симеонов. Много се надявам да ви чуят, а да не прилича ситуацията на ония филм с Леонардо Ди Каприо «Високо в небето», в който всички си правяха купони и никой не чуваше учените. Така че надявам се този път да бъда чут и да се вземат мерки. Сега новини.